Добре дошли! В нашият нов дом! Купуването на селска къща е сериозно предизвикателство. Определено в началото си има доста работа, докато стане уютно за живеене. Изхвърляне на боклуци, почистване, преизползване на стари мебели и, разбира се, ремонти. Но и без съмнение, всяка стара селска къща крие своите богатства. Е, това беше така затворено цялото, измежду всички тези дрехи. И има стотинки, 5 лева от 1885 година. От 5 дни сме тук, вече прехвърлихме къщата, всичко е на наше име, всичко, цялата административна работа свърши. И от 5 дни сме тук. Когато дойдохме, първата ни задачка беше да разчистим цялата къща, понеже беше пълна с вещите на предишните чурбаджии на къщата, баба Вълкана и дядо Вълчо. И запознахме се с него, той дойде, разказа ни тук за къщата, всякакви всичко неща, беше много интересно. И разчистихме цялата къща, общо взето. И сега трябва да натоварим целият буклук в контейнер, за да може да се извози до сметището. Ще ви покажем някои детайли покрай това, понеже си има особени интересни неща, които можем да ви разкажем. И така, поръчахме си печка, поръчахме си хладилник, поръчахме си матрак. Две от стаите си ги направихме така да можем да живеем временно в тях. Спим си тука, радваме се на птичките, на животинките, има тук диви зайци, фазани, диви прасета. Но не е тук при нас. Не е в градината, около селото, да. И като цяло сме много доволни. И също така успяхме да си изготвим доста манджи с каквото расте тук, като например лапът. И целият двор, ще го видите по-късно във видеото, целият двор е супер тревясъл. Тревата ми стига до кръста почти на места, понеже нали още хръстореза ни не е пристигнал и не можем да укусим. Но въпреки това има див лапът, има коприва, има чесън, който се самозасадил някакси някога отпреди. Имаме си круша тук. Имаме круша, ягодки имаме, които скоро ще черница, станат. Дюли, орехи има много, сини сливи, цяла смалък имаме с най-различни видове грозде, които ще опитваме. Трева до кръста. Трева до кръста, не окусена. Която, да, скоро ще трябва да се окуси. Като цяло се чувстваме много добре тук. Не знам дали се чуват птичките как пеят. Шоши, кажи здраве на камерата. Шоши също се чувства много добре. Тича си по двора, лая тук котки, кучета, което се намира, магаретата на съседите. И така, като цяло сме. И имаме страхотна гледка. Да. Към Стара планина. Предлагам да спираме да говорим и да се захващаме за работа. Да. Сега, преди да започнем с разчистването на целия този буклук, който събрахме от къщата в последните два дни, исках да ви разкажа съвсем набързо каква ни е стратегията, която използваме за буклука, защото това е важно. И ако някой иска да си купи къща на село, вероятно ще трябва да се занимава със същите неща, така че решихме, че е добре да го обясним. Сега, първо, всичко от къщата го изварихме и го събирахме тук. Това всичко основно е за някакви стари неща, които няма как да се използва, защото или са захабени, или са изгнили, или са изядени от молци и всякакви такива неща. И са просто за буклука и сме ги отделили тук на едно място. Наели сме си контейнер, който ни го доставиха тук до вратата, е там оранжевото, не знам дали се вижда. И в този контейнер ще напълним целият този буклук и ще го закарат до сметището, понеже казаните на селото се чистят веднъж на 3 седмици, а просто ще ги запушим, което не е опция. Затова си наехме контейнер. Другия вариант е, ако имате ремарке и такива неща, можете да си вземете бележка от общината като позволение да носите неща на сметището и да ги извозвате по този начин. В нашия случай това е много по-лесно, защото нито имаме ремарке, нито имаме теглич на колата и всякакви такива работи, и това беше най-бюджетният и най-лесен начин да се отървем от целият този буклук. Сега, да ви покажа нещо друго. Ела с мен. Така, тук сме отделили всякакви вещи, които стават за употреба, но ние няма да използваме, и сме ги разделили на няколко купчинки.
Едната купчинка се състои основно от такива разни губери, стари юргани, отдела, черги и такива неща, които смятаме да дарим на някой приют за животинки, за да могат да им ги постилат като легълца, особено през зимата да им е по-топло и така нататък. Защото ми е жал да ги изхвърля, но в същото време ние няма да ги използваме, няма смисъл да ги държим. Следващото нещо, което сме отделили, са стари дрехи от дядо Вълчо и баба Вълкана. Те отново са играх си да отделя запазените от тези, които вече не стават, и тези запазените ще ги дарим на някои, не знам, приют или как се казва, за бездомни хора, хора в нужда, които им трябват топли дрехи, особено за зимния период. Ще им ги дарим, ще ги занесем и те ще дойдат да ги вземат, не съм много сигурна. И така ще можем да продължим енергията на тези вещи като цяло и също по този начин да спестим излишен буклук, който да отива в природата. Също така сме отделили неща като, примерно, стъкло, метал, разни ръждясъри, стари метали и така нататък, които ще се опитаме да рециклираме по някакъв начин в един момент. Метала ще го дадем за старо желязо, стъклото може би, като ходим до града, в тези контейнерите за рециклиране ще сложим и така. И отделно вече сме се оставили там отзади някакви неща, където в един момент можем да използваме легени, кошничка, бакърче имаме даже, стари чинии, които едва ли ще ни трябват, но можем да дадем на някой друг, ако се нанесе в селото и имат нужда в чинии и такива неща, няколко тенджери, кофе и така нататък. Така че се опитваме да създаваме възможно най-малко буклук в процеса. Не отнема твърде много време да се направи, но пък е много по-добре за природата. И като цяло се стараем да сме с възможно най-малък отпечатък. Цеци, готов ли си за работа? Най-накрая. Не съм много готов, ама е да. Започваме! Вече е обедна почивка, нали така, шефе? Да. И сега е време да си направим една хубава салатка. С домашна продукция. Салатката, марулката е от съседите. Нашите... Лорчето и Халил. Лорчето и Халил. А пък, чесъна, между другото не знам дали сте опитвали, обаче марула с зелен чесън е някаква уникална комбинация и съм мардала. Да. И сега ще се откъснем от нашия чесън, който бабата и дядо са посяли преди нас. Айде, че ми моля ръката. Айде. Вече сме следващия ден. Както виждате вече тук, всичко го разчистихме. Скарахме старите мебели, където бяха в антрето, и всичко тук го наредихме. Като цяло всичките мебели, където са по края, ще бъдат моята бъдеща работилница, където ще си държа инструментите и ще правя какво ли не. Ето тук също оставихме всичките неща, където са за преизползване, за рециклиране. Няколко туби намерихме за вода, които може да използваме. Ето там също събрахме всичкия метал, Мони може да покаже също на камерата. И сега ще ви покажа един от най-подредените контейнери, които някога сте виждали. Та-да!
Тъй като не бяхме сигурни дали ще поберем всичкия буклук, който имахме, трябваше да го разхвърляме, да го подреждаме, за да може всичко да бъде максимално уплътнено и да можем да съберем всичко, защото иначе това няма как да го извозваме. Както виждате, има дюшеци, имаше един диван. По-малко неща може, но просто нямаше как. Трябваше да се съберем в един контейнер. Та така, това е най-подаренният контейнер, който сме виждали. Сега елате да ви покажем вътре как изглежда. Сега Мони ще ви покаже първият етаж, а после ще покажа втория. Добре дошли в антрето. Това е първата стая, в която се влиза от входната врата. И сега ще ви обясня горе-долу, ще ви покажем стаите. Те са празни, отворили сме всичко, махнали сме всички килими, за да може да изсъхва, понеже има доста влага. И държим навсякъде, се стараем да държим отворено, за да може да изсъхва земята и стените. Но ще се опитам да ви покажа горе-долу какво смятаме да правим. И ще ви трябва малко въображение, надявам се да ви е интересно. Сега, първо тук е антрето. Тази пещ ще изчезне, понеже тя е зазидана и е стара и ние не ядем неща, където се пекат на пещ, така че няма да ни трябва. И всъщност зад тази пещ ще има една врата и тук ще има две стаи, си представете. Отзаде ще бъде мазето, понеже е северна стая. А тук ще бъде баня, туалетна, пералня, всякакви такива неща. Иначе мога да ви я покажа. Както виждате, влагата е много сериозен проблем към момента. Имаме си доста мухъл, плесен, не знам как се казва това. Но тук ще бъде баня в един момент. Ще запазим градите, понеже са много здрави и красиви. И общо взето, това е за тук. Сега ще ви покажа. Така. Сега ще ви покажа и кухнята. Тя е от другата страна на входната врата. Ето тук има две стаи. Тук е малко по-подредено, понеже го използваме да си готвим. Тази стая и тази стая зад нея. Можете да дойдете да я видите и нея. Тази е доста по-запазена от другата и не е толкова пушена също. Тук сме си го направили в момента да си хапваме, от тук работим, тук си държим храната и всички тези неща. Като цяло идеята за тези две стаи е да ги съединим, т.е. ще бутнем тази стена ето тук. Ето тази стена и от другата страна на комина. И само ще оставим комина като, нали, основи отстрани, такива подпорни гради. Всичко друго ще го махнем и ще се отвори, ще стане едно голямо помещение, в което ще има кухня и хол, трапезария, нещо такова заедно. Тук също има гради отгоре, които ще ги отворим. Ако са хубави, ще ги запазим, ще ги лакираме и ще се виждат градите навсякъде. И тук отзад на тази стена и на... как се пада тя? Тази... Западна? Западна. Да. На северната и на западните стени ще оголим, понеже са каменен зид, ще ги оголим, ще ги фугираме и ще стане много красиво. Заедно с градите ще запазим духа на къщата. И като цяло това е за тук. Сега ще ви качим на втория етаж. Сега ще ви покажа втория етаж. Айде с мен. Така... Тъй като втория етаж и той е в доста добро състояние, ще започнем първо с най-далечната стая. Най-далечната киляра, както ви казваме. Ето я. Значи тази, ако си спомнете, значи тази е стаята, от която намерихме всичките носи, всичките стотинки. Черги, стотинките тук ги намерихме. Обаче много и неща изхвърлихме, те са вече в контейнера. Ето тук можем да ви покажем част от нещата, които ги запазихме. Едно от най-често неща, които намерихме са ето тези селски чантички, така ли се казва? Не знам как има точното име. Турбички. Да, селски турбички, като набереш нещо, да си го сложиш вътре. Казах, че в тях се ходил да вземеш топъл хляб. Това. От магазина, от фурните всъщност. Ага,
Да. Та идеята за тази стая е да сложим една стена по средата някъде и в тази част тук да бъде втора туалетна, която да има на втория етаж с някаква малка мивчица. А другата половина, където съм аз тук, да бъде килер към тази спалня, която ще видите сега. Което означава, че тук ще трябва да направим един отвор, една врата. Разбира се, ако това позволява, ако можем да го направим. Тъй като тук е тухла, най-вероятно ще няма да е трудно да се направи. Сега нека да ви покажем спалнята, в която сега спим в момента. Тук вече трябва да се събуваме, защото спалнята е просто страхотна. Купихме си нов матрак, сложихме си черегички, измихме го, почистихме го. И също така, ева Мони, да покажеш този красив, масивен гардероб, който си запазихме. Та, така, това е спалничката, както виждате, Шоши вече си е полегнал. И аз така ще си полегна до него. Добро кученце, добро кученце. Добро кученце, бе. Вчера, като сложихме матрака, Шошто беше първият човек, който легна върху него и почна е така да се въргана. Защото и на него явно му хареса матрака. Нали така, Шоши? И така, това беше нашата спалня, или както я наричаме синята стая. Сега ще ви покажем черната стая и сега ще разберете защо и викаме така. Дишите дълбоко. Това е черната стая и ние казваме черната стая с причина, защото тук минават едни кюнци, които са били с цел да я затоплят, обаче нещо не са го направили както трябва и когато падат печката, тук просто става нещо страшно, както виждате. Не е живяло от една година, обаче тази миризма все още стои тук. И това най-вероятно цялото ще трябва да го изкъртваме, защото просто миризмата е просто страхотна. Така, това ще бъде втора спалня за гости, за деца, както дойде. Тук нямаме никаква идея. Единственото нещо, което мислим е в целия горен етаж да сложим дървена ламперия. И тази дървена ламперия да бъде малко по-ниско на самата къща, за да може да се отопля по-малка част от къщата. И също така най-вероятно можем да сложим на някаква вата като за изолация над ламперията, за да не позволява на топлината да бяга. Така. Сега ще ви покажем и градината. Днеска, освен че снимаме, сме били малко по-ползотворни и полезни и намерихме човек, който дойде и за половин час цялата тази трева, която мисля, че ви показахме по-рано, беше опасена и съм много доволен, защото всъщност успяхме да си видим двора за първи път. Тревата само сравнение беше ми стигнала почти до раменете, беше нещо страхотно. И сега вече е окосена и ще я готвим за лятото. Смятаме да засеем няколко неща. Елате и ще ви покажа. По принцип за градината има доста големи планове, обаче сме също и реалисти. Знаем, че това лято просто няма да ни стигнат силите и времето да свършим всичко. Така че тази година ще си боцнем само няколко неща, колкото да си направим зимнина, примерно доматки, краставички, пипер, тиквички, подправки и такива неща. До година вече ще има доста по-голям план с повдигнати лехи, с капково напояване и всякакви такива неща. Ще си направим компост, който ще отиде ето там, вероятно. И смятаме даже още, мисля, че тази есен, не съм сигурна дали на есен се съдяха, но мисля, че на есен, ще посадим тук плодови дръвчета, ябълки, череши, много ми се иска да има и такива неща. Като за начало, утре, вероятно, живот и здраве, ще прекопаем или ще фрезоваме по-скоро тая част, за да може да си направим градинката и за да може всички вкусни плодове и зеленчуци да започнат да растат, докато ние правим ремонтите. Оставяме ви за сега. Утре е живот и здраве. Ако всичко се подреди, ще бъдем в градината и отново ще вземем с нас и ще ви покажем какво точно правим по земята. Вече е следващия ден. Вчера
се случиха много неща след като спряхме да снимаме. Един съсед дойде с неговия трактор да ни изоре тук отзаде местото, където ще сеем неща. И днес вече сме готови да правим какво? Лехи. Лехи. Тето до сега спа и е малко сънен, но... Да. Скъм аз го взема, защото друсаш. Започваме да правим лехи и утре, на други ден, не знам кога, ще започваме да се съдим вече зеленчучета. Сега ще ви покажем как се правят лехи, защото ние как сме експерти. Как ние мислим, че се правят лехи? Да. Айде, почваме. Здравейте отново! Вече минаха около 4 дена от последните кадри, които видяхте. И се случиха много, много неща. Едно от тях е, че разбрахме, че правим абсолютна грешка с това, което бяхме тръгнали да правим. С лехите. И искаш ли да обясниш защо? Те бяха много грешки. Много грешки. Откъде да започна? Първо, казаха ни нашите приятели, които в последствие дойдоха да ни спасят, че лехите всъщност се правят в момента, в който искаш да съдиш нещо. Ние бяхме планирали да направим всички лехи и на следващия ден да съдим нещата. Другата особеност, която нямахме представа, е, че за различните растения има различни видове лехи. Примерно за картофите е един вид леха, за доматите е друга, за пипера трета, за цвеклото и морковите четвърта и така нататък. И това се влияе от, в зависимост от това колко вода обичат да имат самите растения. Ние бяхме ги подкарали всичките на по един метод. Една леха за всяко да, едно само нещо. Само това бяхме виждали и си мислехме, че това е, нали, за всичко и добре, че дойдоха нашите ангели спасители. Да, но също така, но трябва да се отбележи нещо много важно, че ние когато започнахме да правим тези лехи, цялата земя беше на такива буци да. И то просто беше невъзможно, защото то... Просто няма как да стане. Те големи и твърди буци. Да, та земята беше много сплескана и нищо нямаше да успеем да направим. Добре, че те ни помогнаха. Та в крайна сметка, сега вече имаме доста неща засадени. Някои от малки семенца, други от купихме си разсад. Или Лора и Халил ни дадаха също. И сега сме засадили какво? Краставици, тиквички. И дай направо да ми покажем. Направо да покажем. Айде, какво сме насадили. Да, тук засадихме краставички, тиквички, тук две лехи с боб, след това има цвекло и моркови, или май боба беше тука? Е, тука беше боба. Не, да, по-надолу. Да, значи краставички, цвекло, боб. Тук няма нищо, защото ние не, започнахме... Не, има. Не, няма. Първо започнахме от ляво насам. И също е там в края, и после тук в центъра, и е това се спомням, че тук нищо не... Не, нали, не, мисля, че тук има боб. Абе, ще видим какво ще излезе, не съм сигурна. Някъде имаше люти чушки, мисля, че бяха там. Тук има пиперче, което изглежда доста добре. Вижте го колко е свежо и изправено. Това от расът си го купихме, от едно съседно село. И там по-надолу има патладжан, който изглежда ужасно и не знам дали ще оцелее. И елате да видите доматките. Ето, пак отрастват, изглеждат много свежи и изправени. На тях им сложихме компост и също в под самите коренчета им сложихме по едно листенце коприва и едно листенце пелин, за да им помогнем с болести и разни такива неща. Ще видим какво ще стане. И така имаме три лехи с домати, общо 6 реда. И после тук имаме, какво беше, мути чушки сложихме. И тук са картофите. А, и грах. Тук има грах също. Виж, запомня. Имаме го написано на едно листче, обаче не е в мен и малко се бъркам кое къде беше. Но в крайна сметка ще видим кое и по колко ще поникне. Земята не е обработвана от... Една година. Един или два сезона не е обработвана и беше, както виждате и нататък се вижда повече, пълна с тревички, с троскот и въобще не е идеална... Не е идеална от никъде, но
каквото можем, ще използваме и ще правим сега. До година вече, още на есен всъщност, ще започнем да я облагородяваме и до година да е по-хубава. И така. Това е от нас. Това беше нашата къщичка, която купихме и ще ремонтираме и ще правим всички тези неща. Надяваме се да ви е било интересно и ако искате да ни подкрепите, можете да харесате това видео, като ударите един палец нагоре и също така като се абонирате за нашия канал. Също така не забравяйте да коментирате, защото това страшно ни вдъхновява и четем абсолютно всички коментари и много ни харесва да чуем вашето мнение и какво мислите. И така. Довиждане. Довиждане, да.